В България няма смисъл да се гласува на избори. Съгласна съм, защото аз лично никога не съм гласувала в България. Никога. Да, никога не съм гласувала, но доколкото разбрах, моят дядо беше в политиката и от него знам, че по принцип всичко се купува. Аз лично в моя град, в Лом, много пъти са ни плащали и са ни давали, примерно в нашата махала кебабчета, кюфтета и по 20 лева на човек, за да пусне неговия глас. И аз мисля, че няма смисъл да се гласува в България. Аз смятам, че трябва да се гласува, защото купения вод може да е, да кажем, 200 хиляди. 1 милион да купят. Обаче, когато едни други 5 милиона отидат да гласуват, няма как да променят гласа. Има ли значение гласа ми? На 22 години съм и почти всеки ден се сблъсквам с корупция. Откакто завърших училище, имам свой бизнес и виждам, че много често решава този, който има най-много пари. Означава ли това, че в нашата държава няма бъдеще? Съгласен съм, че може да изглежда, че няма надежда и е най-добре да отидеш в чужбина. Така изглежда най-лесно. Обаче, истината е, че бъдещето зависи от нас. И цялата надежда е в наши ръце, защото ако ние не направим нищо по въпроса, няма кой друг да направи. Ако всички продаваме душата си за 20 или 30 лева, няма да стигнем надалеч. Не съм разбирач нито от политика, нито от икономика. Дори нямам висше образование. Смятам обаче, че надеждата е в нас и от нас зависи. Напишете какво мислите в коментар.